Слава бъде на Бога, възлюбени брати и сестри, Бога ни благослови. Добре сте дошли тази вечер на църква, събрани да потърсим лицето на нашия Спасител Господ Исус Христос. Така че нека да се изправим всички и да се помолиме и да му благодарим за всичко, което върши, което е направил в нашия живот, понеже Той е жив и Той съществува и винаги е съществувал по цялата човешка история, за което сме благодарени. Така че тази вечер да благодарим Боже, ние ти благодариме за Твоята безценна кръв, за Твоята огромна любов, която имаш върху нас. Аз се моля, Святи Душе, да минеш от сърце на сърце, да докосне всички нас. Ние се молиме, Господи, да ни изцелиш от всичките ни болести, да премахне всичките ни немощи, да премахне всичките ни скърби, мъки, трагедии, нарушители. И ти да обновиш нашия живот, ти да благословиш живота ни, ти да обновиш нашите сърца, нашите мисли, ти да премахнеш всичко, което ни връзва, което ни пречи, нека Твоята кръв да ни скъпи и смие от нашите грехове. И ти благодарим, Боже, за Твоята мощна любов, която питаеш към всички християни, по лицето на цялата земя и към целия свят, разбира се, искаме ти да се движиш и мощна да ти сила, радост, изцеление и присъствие отново да се движи. Нека Твоето име, Господи Исусе, отново да се хвали в името на Исус. Ти благодарим. Амин. Нека да дадем слава на Господа. Благодаря. Yeah.
Santa,
Благодарим на Бог, Господи, на нас! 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 Благодарим на Бог, Господи, на нас!
Бог е голем сила, песен на хвала. Сестри.
нас, пеем следващата песен. Thank you.
на Бога, Бога и сестри. Нека да седнем за момент. И после пак ще ставаме. Бог ни благослови. Как се чувстваме днес? Добре ли сме? Някой тежко болен, да не може да си каже забавите, да идва пред да се моля с тега. Айде, да бъдем се моля с тега. Нека се молим на сестра Мария, защото има нужда от изцеление, пък Господ Исус бил най-големия изцелител. Верно ли е това? Вярваш ли? Да, още, не само че. Добре, нека да насочим ръце. Затворите очите, както сме Господи в името на Исус. Ние те благодарим за нашата ленска последна сестричка, която се умрял, да ти се понесе от всичките болести и всичките скърби немощи в името на Исус. Ние се съгласяваме и желаваме Твоята мощна проходена десница да мине през нея сега, да докосне всички клетки на тялото, на здравето и Господи се подоби, на умът и на душата и на всичко. Примени през нея главата на пътите, изцели я съвършено в името на Исус, всички болести и чисти сили, вън от нея заповядваме в мощното име на Исус Божие, нека благодарим. Ти си нейният лекар, ти си нейният господар, ти си нейният пастир, Господи, ти си този, който учиш и водиш в живота. Благославя Божия изобил, Лорд, и нека заедно да кажем Амин. Амин. Добре, слава на Господа, брати и сестри. Сега, понеже днес кива Господна вечеря и трябва всичко да ни влезе отпред във връзка с службата. Сега, има ли някакви благодарности и свидетелства някой да прослави Бога? Вчера имаше Матерея, той е съвърчен. Ванчо, 300 на 14 ме. Леле, какъв си голям вече, ние да му мислиме, а, Ванчо? Бог да те благослови, че си рожден ден, още 10 пъти по 14. Не, 10 е много, но поне 5 пъти по 14 да ни каниш. Чули? Вече сме отишли там, в небето, ще каниш такива младежи, които са... Боже и седем път по 14. Да, добре. Слава на Бога! Някой има ли който да прослави на Бога с кратко свидетелство, но е важно да казваме свидетелство, брати и сестри, много е важно. И в нашата църква това ни обичаят много години, ние няма да го спрем, да разказваме какво направи Бог. Едно е човек да казва какво ти си направил, аз направих това, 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 това. Това е едно. А друго е какво направи Бог. Защото Библията ни казва, че те победиха дявола чрез кръвта на Исус, говорим на първите християни, и чрез Словото на тяхното свидетелство. Така че всички тези свидетелства са особено значение, казвате на глас, през целият ви живот. Повтаряйте ги на децата си, на близките си, на комшики, комши, домашни, всякакви, разказвайте и свидетелства. Говорете колко е лош живота, колко нямало пари, което не е верно, нали? Но ние само мърмориме. Говорете как е хубав живота и как Господ ни помага постоянно. Амин? Амин? Да, някой дигаше там. Ти ли, Вили, искаш да кажеш нещо? Да. Добре. Аз искам да благодаря на Господ, че моля ви да се чудите, че аз всеки път ще моля за децата ми дом. Обаче, благодаря голяма чин, си купи е парцел. Втория ми чин, си купи къща. Благодаря на Бог, сега ви се остава ние да си купим и къща. Ами, чудесно се. Ами, вярвам, че Бог ще ми даде къща, искам апартамент. Къща, добре. Да си събираме всички пари. Ами, чудесно, добре се е решило. Право за детен дом, добре правя. И благодаря ден и нощ, съм благодарна на нашия Бог, че винаги ни помага. И ни остава глад за нас. Амин, амин. И съм благодарна, нека всички Бог да ги благослови и да изпълни нуждите. Амин. Добре. Значи за Бога няма нищо невъзможно. Ето вие спомняте брат Марин, той си купи къща вече, който е съвсем близо. И то къща с възможност за трети етаж. Така че четириетажна къща се има за никакви пари. И благодарим на Бога, вие се молете така, искайте сега и момента. Сега и момента, кога като мине живота ни ли ще искаме тогава? Тогава ние си имаме горе построени вече, според Божието Слово. Господ е направил много обиталища за нас. Но тук е необходимо за нас, за домашните ни, за децата ни, така че
няма нищо невъзможно. Молете се на Бога, колкото по-невероятно звучи, толкова е по-вероятно с Господа. Да знаете, вярващият човек вярва в невероятните неща. Амин, нека да кажем заедно, аз вярвам в невероятните неща. Аз вярвам в невероятните неща. Амин. Невероятно нещо е ти да си бил болен и без никакви лекарства, без нищо, Господи ти си. Това е невероятно. Естествено е, бил си болен, чупил си ръката, намесил си тя зарасла, това е нормално нещо. Но да стане чудо, това е невероятно. И ние трябва да вярваме в невероятните неща. Тези неща, които не може човешкия ум да си ги обясни как ще стане. Тогава са вероятни, защото той може да си обясни, той знае как да ми направи. Амин. Добре, друг някой има ли който да прослави Бога? Да? Защото го обича и той ще продължи да го прави добре. Друг някой има, който да послам Бога. Аз също искам да се благодаря на Бог за всичко в живота ми. Благодаря се на Бог за децата ми. Благодаря се на Бог за дъщеря ми. Най-вече, че се чувства благословена с Динко. Благодаря се на Бог, че другата седмица ще бъда при децата си, при внуците си. Благодаря се на Бог за всичко. Спорта да даде мир и благодат в домовете ни, навсякъде, където се намираме. Това е чудесно. Бог е верен да благослови децата ни. Казва се, че потомството след живота на праведния ще бъде благословен. Потомството след него, се казва в притчи, потомството на праведния, ние всички сме оправдани с кръвта на Исус и ставаме праведни чрез неговата правда. И нашите грехове той ги покрива и ги оставаме назад, той ги забравя и ние трябва да ги забравим и да не ги правим, разбира се. Но се казва в Библията, че потомството след праведния човек ще бъде благословено. Значи всеки, който има някакво потомство, това потомство започва Бог да го благославя. Постепенно, ден след ден, час след час, не изведнъж, за да не си загуби разсъдъка потомството. Постепенно става благословението. Защото иначе сгуби къкъла и ще лудни и ще отиде пада, още по-лошо. Значи много благословение може да е добро, може и стане лошо за теб. Така че лека по лека Господ благославя народа си, независимо къде се намира, коя точка на земята, независимо от държавата. Даже когато се намираш в по-бедна държава, това е по-голямо чудо. Едно е да кажеш, е, Бог ми даде 2 милиона долара в Америка, ай, те ще кажа, е, халилюя, става напълно, то това е нормално там. Ама тук да ти даде 2 милиона, нали, малко по-различно чудо. Нали така? И затова е се води невероятно чудо. Но за вярващите чудесата са нещо възможно, вероятно. Разбира се, не очаква всеки, да не очаква, че Бог точно на него ще даде 2 милиона, ти трябва да имаш първо финансови умения и способно. Той не ги дава на всеки, за да ги разпилеш или да отидеш греха. Но той ще ти даде точно толкова, колкото можеш да управляваш. Амин? Колкото разбираш, колкото няма да ти провалят характера, да станеш горделив и такъв рогатен, а ти ще си остане със същия характер, но ще имаш достатъчно. Амин. Готвенко си, още някакво свидетелство има. Аз искам да кажа слава на Господа за всичко и му благодариме за неговата милост. И за това ние, нали, сега всички, вярвам, ще участваме в Господната вечеря, за да си спомниме жертвата на кръста. Една сутрин, четейки така и препъдвайки, чета Исаия 53 глава и там, където казва, че той понесе нашите скърби, нашите немощи и всичко, което той, нали, пострада. И за това не е нужно днес ти да страдаш. Защото Бог вече е страдал заради теб и мен. Амин. И четейки и благодарейки на Господа така, и казвам, Боже, ти си всемогъщ. Както ти преди малко каза, че да повярваме в невероятното. И казвам, Боже, ти извикваш несъществуващото в съществувание. Много пъти го четеме този стих. Извиква несъществуващото в съществувание. И знаете ли, Бог ми го показа по един много невероятен начин. И той ми казва така. Знаеш ли, казва,
Ти не съществуваше и аз ти извиках в съществуване. Казвам ви, това беше толкова силно и аз този стих съм го минавал толкова пъти, но този път беше различно. Казва, извиквам несъществуващото в съществуване. И много пъти съм минал през този стих, но никога не ми е правил впечатление, както онази сутрин, бъдвайки в, нали, в Словото Господне. Казвам ви, това е невероятно. Не знам дали сте се замислили. Нали, знаем, че земята, нали, беше пустойно устроена и Бог извика и дойде светлина. Всичко това, нали, го знаем, но Бог му откри лично, казва, ти не съществуваше и аз ти извиках в съществуване. Искам да ви кажа, нали, всеки един от нас не е съществувал и Бог го извикал. Амин? Амин. Дори скоро ни се роди внучка и аз така размишлявайки и пребъдвайки, много е чудесно да пребъдваш в Словото на Господа, защото там ще откриеш живот. Амин? Амин. И така размишлявайки, ми показа също, че внучка ми при това я нямаше. Но сега вече е факт, тя я има. Тя не съществуваше и тя дойде в съществуване. Амин? Амин. Иначе, ако в теб в момента не съществува изцеление, извика изцеление и той ще дойде. Амин? Слава на Господа, бъдете благословени. Даже още ми пита, че ми говори още по-сериозно по този въпрос, че Господ е този, който комбинира родителите ни, който вече ги е комбинирал, за да се родите вие, за да може вие да бъдете с точно този менталитет, с това мислене, че един ден да повярвате и да последвате Господа и един ден да се спасите. Стих, който казва, че от него е началото на всеки род, който е на небесата и на земята, от Бога е, всеки род. Род Иванови, Георгиеви, Пенчеви, най-различни там имена, няма никакво значение имената. Важно е, че от този род е дошъл от Бога. Той е направил ти да съществуваш както и брат Боби ми казва с една едничка цел. Целта на живота е ти да намериш Бога, да знаете. Живота свърши. Така че ако ти не намериш Бога и не тръгнеш да го следваш, ти си загубил време. Абсолютно си сигурен, защото живота ще ти свърши, ще те погреба там и ще завърши всичко и накрая ще отидеш в ада, няма да се спасиш. Затова най-важната цел и смисъл на човешкия живот, както един пастор каза, няма нищо сигурно в този свят, само едно е сигурно, всички ще умрем. Това е най-сигурно. Но не е точно така, сигурното е, че Бог съществува и че Той иска да ни спаси. Амин? Така че аз ви насърчавам, целта на живота, казвайте на другите хора, не е само да едем и да пием и да спим и там да се топим зимата, това не е целта на живота, нали? Да оцелеем. Целта на живота е да спасиме безсмъртните си души, да дойдем при нашия Спасител, да го направим близък приятел на нашите души, нашите сърца. Той да общува с нас, той ние да споделяме сърцата си с Него, да чувстваме Неговата благодат през целия ни живот. Ето това е смисъл на живота. Също да благовестваме, да разказваме на хората за Него. Ами, добре, други имаме ли бързичко? Благодарност. Сега, брат, Боби, пастор, къде е проблемът? Извинявам се, пък ти смени дрехите и аз съм. Те са синя вкус, пък ти са жълта. Ще имаме Господна вечеря. Аз ще ви чета съвсем накратко какво казва Божието Слово. Нека да си затворим сега всички възможни телефони, да ги пуснем в шумен режим, брати и сестри, за да може да не смущават останалите слушатели. И така, вижте какво се казва в 1 Коринтяни 11 глава. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и рече: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, вие възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Който яде от хляба или пие от Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа, но да изпитва човек сам себе си, така да яде от хляба и да пие от чашата. Амин. Спираме до тук. Исус, преди да го предадат
на бичуване, на побой, на оплюване. Исус, който е Твореца на земята, в която ходим всеки ден, Той е измислен и сътворил. И Него, заради голямата неправда, която царува в този свят, трябваше да го бие, да пострада. Исус преди това нещо да събра учениците си, взе хляб, разчупи и каза: това е моето тяло, яще от този хляб и пийте от тази чаша, която е кръвта на моята кръв, която се дава за, във връзка с оправдание от нашите грехове. И той правете за мой спомен. Така че когато се събираме и имаме Господна вечера, брати и сестри, основната цел на Господната вечера, значи няма църква по земята, говорим за християнски, чисти, новозаветни църкви на пълното Евангелие, които се говори всичко от Новия Завет, тези църкви задължително се събират и имат Господна вечера. Със сигурност. Включително православна църква и те също. Така че този акт е част от посланието на Исус Христос през вековете, през цялата човешка история. Първи век, втори век, трети век, четвърти век, 15 век, 16 век, 17, 18, всичките тези години живот назад, които са се изминали вече, те са взимали Господна вечера и ние ще продължим да взимаме. Ние ще си спомняме за тялото на Исус, което беше вбито, за да може ти днес да получиш прощение, да получиш изцеление. Специално тялото беше бито, защото в неговите рани ние сме изцелени. Ние сме простени чрез кръвта на Исус, защото ние сме правили достатъчно грехове, но благодарим на Господа, който като изповядах на греховете си, Той ни прости. А колко от вас знаете, че греховете ви са простени? И няма да ги плащате вече. Божието Слово казва, че Господ взима греховете в Исаия и Той ги хвърля зад себе си. Зад себе си, когато естествено дойдеш при Него, искаш: Господи, прости ми, искаш сила да оставиш този грех, Господ го хвърля зад себе си и Той повече не го помни. И ако ти му кажеш: Господи, аз нали знаеш как се греших тогава? Той каже: кога? Аз не помня такова нещо, защото Той ми лъжи. Той не помни твоите грехове. Слава на Бога, че ние се занимавам от вечността, кой какво се грешил и какво казал и глупости направил. Слава на Господа, всичко това остава тук. Той хвърля греховете ми назад в миналото и ни ги прощава. И от тук нататък Той ни прави ново създание, обновява живота ни, развръзва ни от всичко, което ни връзва, пороци, страсти, амбиции, учени на Божието Слово и ни води напред в победоносно шествие. Така че ние за това си спомняме, за тази жертва, която е изключително важна и полезна. Всеки месец да се прави, даже може и по-честичко някога. Няма значение това. Важно е да се сетиш за това страдание, което беше за теб. Той понесе умишлено, доброволно, още преди ти и аз да се родим. Той отиде да го бие, отиде да скубат брадата му, да скубат косата, да сложат това на веде, цели облям в кръв, ръцете му пробити с пирони, краката му също накрая и войниците прободаха с копия ребрата му. И цялото тази мъка и това голямо страдание, след което дори отиде в Ада, се казва там Петрово послание, да проповядва на духовете в тъмницата, всичко това заради теб и заради мен. Амин. Това е голяма милост, братя и сестри, за да може ние днес да наследиме спасение и вечен живот. Амин. Така че сега, когато взимате, благодарете на Господа, Той живи ми слуша и аз ви слушам, но аз не съм чак толкова важен, аз не съм Господ, но Той е. И Той е умрял точно за вас. Съгласни ли сме? Нека да се помолиме, Боже, в името на Исус, освети този хляб и това вино. И аз се моля, Господи, всички ние да бъдем съпричастни, както това причастие, което Ти си ни поръчал да вършим. Да бъдем съпричастни, Господи, и благословени от това, че взимаме Господната вечеря и ставаме част от Тебе, от Твоята любов. Ние Ти благодарим, Ти си милостив. Ти отиде без дори да сме си били родили още, да сме мечтали, дори за земния живот не сме мечтали, но Ти отиде, за да ни дадеш спасение, за да ни дадеш вечен живот. Ти пострада, беше бит, беше поруган, оплют, окулен, намразен от хората, оклюкарен беше, за да може Ти, ние всички днес да се спасим, да получим изцеление, благословение, снабдяване и вечен живот. Ние Ти благодарим и нека да участваме, Господи, с чисти сърца в името на Исус. Бързичко минайте. Който ще взима, нека, нека да се изправи. Да. Нека да се изправи. Всички могат да взимат и да участват. Амин. Които вярват в тази вест, която си говориме,
И мисля, че това е нещо добро, нещо нормално. И са търсили Бога, покаяли са се, всички вие може да участвате смело. Алелуя! Добре, айде ще пуснем една песен. Ако някои с някои са се скарани, брати и сестри, в момента да присъстват програмата скарани, е добре и желателно да си простим, за да може безпроблемно да тече любовта на Бога чрез нашите сърца един към друг. Нали? Но това е по-важно. Така че може да си простите още сега. Ходенето на църква е предпоставка да имаш една благословена
следваща седмица. Значи вие ще забележите, че ако не отидете на църква един път в седмицата, минимум аз ви съветвам да идете постоянно. Но ако отидеш на църква, следващата седмица нещата почва да се объркват. Ние живеем в духовна война. Освен че има Господ, има и дявол, който не желая ти да си добре, той не желая ти да си щастлив, не желая да си весел, той ти желая постоянното зло. Затова ти и аз като вярващи трябва да си решим за живота. Ако искаш да си добре, нека да кажем така, ако искам да съм добре, аз ще ходя на църква. Минимум веднъж седмично. През целия ми живот. Амин. Ще кажем ли пак? Ако искам да съм добре. Ако искам да съм добре. Аз ще ходя винаги на църква. Минимум един път седмично. През целия ми живот. Амин. Защо, брати и сестри? Не, че това е някакво, някой иска да ви пороби на нещо. Не, това иска да ви благослови някой. И този някой Господ Исус, той иска да ви благослови. Значи в противен случай, ако християни каже, ако ще ходя сега там при тия и така нататък, няма, ще се сида в къщи. Ама като си седиш в къщи, живота ти става със всеки изминат ден, ти тръгваш надолу. Това е както едно движение, една парзалка, или парзалката се изкачваш по върха нагоре, или изведнъж тръгваш по манатонището. И ти не можеш да се... В един момент ти тръгваш леко-леко и в един момент не можеш да се спреш повече. Затова ви съветвам, направете си сметка, искате ли да сте добре и да сте благословени, и да сте щастливи. Господ Исус не ни лъже, когато ни казва чрез апостол Павел, не преставайте да се събирате заедно. Амин. Казва ли го това Библията? Не преставайте да се събирате заедно, както някои имат обичай да престават. Или с други думи, тези някои са идвали, събирали са се с вярващи, обаче имат обичай повече ги влече греха, света, светските лигърщини, мърсоти на този свят. Това ги тегли така някакси, те не могат да се спрат. Имат обичай, казва, да престават и те, какво правят тези хора, да не се стане и по-щастни. Не, живота им става ад, защото те отиват в прегръдките на Сатана. Имайте предвид, вече вие не сте случайни хора, вие сте деца на Исус, Исус иска да сте при Него. Веднъж седмично даже е недостатъчно. Колкото по-често, толкова по-добре да сте при Него, защото живота зависи от Него. Той е шефа на живота. Шефа нито съм аз, нито сте вие, нито никой човек не е шефа на живота, е Той. И от тук нататък, ако ти си при шефа на живота, живота ще е при теб. Нали така? Ти ще си щастлив, така че направете всичко възможно, брат и сестри, през целия живот да ходите постоянно. Нека да дадем и пример и пред други, и околни, и църкви, и въобщете, и народи, че ние сме едни активни християни. Значи хората са в Румъния, защото ние се сравняваме с страните там от Запад, обаче да се сравним с такива като нас. Хората са в Румъния, нямате си на представа какви дисциплинирани брати и сестри. Отидехме в една църква горе в близо до украинската граница и ни заведаха, нали там да ни послушаме на хората. Бяха се събрали, вече всички стекнали, потретили се плътно, няма салон на открито в един двор. Тя Румъния бедната, никой много не обръща внимание, мислят, ти са побъркали, обаче те не са. Брати и сестри, пълен двор, черен от хора. Стегнати, точно, редовни, те са много по-редностни активни от нас, казвам ви го от опит. Значи ние сме в доста църкви в Румъния, най-голямата църква в Румъния, в Тимишоара, около 50 000 души църква. Брати и сестри, представете си да отидем да ги посетим. Аз вярвам, че Бог ще ни спрати пак. В Букурещ, столицата, има няколко, 5-6 църкви по 2000 души в столицата. Слава на Бог. И то, вижте, много организирани. Просто ние сме малко назад, брати, сте малко ни мързи тук. То много далече, да, не карате да отиде или еди къде. Пък ама ли да участвам или да правя нещо, или да се труда за тези неща. А хората, цял оркестър изкарали от 20 души оркестър с цигулки, с виолончело, професионално свирене. Като изкараха едно хваление, ние бяхме победили, някъде 98 година беше това. Едно хваление, 2000 църква, черна от народ в столицата.
И искам да ви кажа, че наистина това са едни християни, които са за пример. Просто в сега. Естествено, че навсякъде има несъвършенства, но в Божието царство на съвършенствата са минимални в сравнение с света и с греха. Не така. Така че ние спокойно можем да се равняваме и да искаме да бъдем като тях. И аз вярвам, че Бог ще ни благослови и нас. Като църква тук. Така че ние трябва да дадем пример на новите души, които ще дойдат. Вие трябва да покажете, утре ще дойдат нови души. Е, тия малки тапишници, какво ще стане с тях? След 10 години такива монгори ще станат. Вие готови вече за живота. Но и сега, какво ще правим след 10 години? А? При Бога ли ще стоите или кръсвата ви совета? Да ви опият, да ви баламосат, да ви омагьосат, да ви излъжат, че щастието е там. Нали? Така ли? Ами точно това е. Всички такива нови хора, които ще дойдат, брати, с това са очукани от живота хора. Това не са хора, идващи от рая с криле и само да паркират тук, нали, за малко и айди пак след това в рая. Нищо подобно. Ние сме тези, които трябва да дадем сериозен пример на тези хора. Верно ли? Ни трябва да дадем пример. А за да дадем пример, ни трябва да се напънем, да бъдем дисциплинирани, стегнати, организирани, всяко отношение. Верни неща ли говорим? Да. Не, абсолютно верно, имаме нужда да си говорим и в тази посока. Значи вярващи човек трябва да е за пример във всяко отношение. Амин. Колкото можеш, бъди за пример, защото идват нови хора, които ще гледат теб. Те Господа не го виждат. Те предметите, които ги гледат, те са умряли, това не са живи предмети. Предмет, бяло. Много важно, това да не е Господ. Но те, като стане въпрос за Бога, те гледат теб, какво правиш ти? Ходиш ли там, като сръбнеш малко така, а? И те като видят, че ти сръбваш, кажа, о, що как е това вярваш? А то и аз. Едни други се лъжеме. Няма, имайте на в предвид. Така че бягайте от тези неща, бъдете за пример, защото времето тече. Животът тече, аз ще ви прочета да видите цар Давид в един от псалмите, какво казва, 71-и псалом. Нещо много важно, брата и сестри. Днес ще говорим много важни, сериозни неща. Цар Давид казва следното. Вижте, цар Давид не беше сиромах, първо, за тези, които не знаят. Цар Давид беше изключително благословен. Той беше цар, като цар имаше право на всички възможни варианти на бизнес, той ги правеше. Казва се, че той дели накрая за Божия дом около 22 тона от личното си съкровище чисто злато. Той го дели за Бога и за дело. Така. Това е номерка. Въпреки всичко, вижте какво говори цар Давид тук. Той осъзна нещо много важно, че всичките тези земни временни наслаждения, удоволствия, те не ползват нищо вечния живот и живота въобще, в който ние сме се родили. Тук той казва нещо в 14 стих, малко ще ви прочета. Надолу, 71 псалом. Но аз винаги ще се надявам и ще те хваля все повече и повече. Той говори за Господа. Ще се надявам на Господа. Остата ми цял ден ще разказва правдата ти и избавлението, което ми вършиш, защото не мога да ги изброя. Ще дойда и ще хваля мощните дела на Господа Йова. Ще спомням твоята правда, само твоята. Боже, ти си ме научил от младостта ми, и до сега съм разгласявал твоите чудесни дела. И вижте този стих. Да, дори до старост и бели коси, Боже, не ме оставай, докато не разглася силата и мисълта ти на идещият род, твоята мощ на всички бъдещи поколения. Вижте за каква молитва говорим. Не ме оставай да тук сега аз да се заблуда, да се разпусна, дръж ме, докато разглася на следващото поколение и на всички бъдещи поколения да направя нещо за теб, да разглася тази истина, защото хората не я знаят. Божието Слово казва как ще повярват, ако ни чуят, ако им се изпрати проповедник. Нали така? А как ще чуят без проповедник? Т.е. всички вие сте проповедници на Господа. Нека да кажем заедно. Аз съм проповедник на Исус. Аз съм проповедник на Исус. Аз ще разказвам на хората за Него. Всеки един от вас може и има какво да каже. Всеки един може. Нека да кажем пак заедно. Аз мога. Аз мога. И имам какво да кажа. И имам какво да кажа. На погиващия свят. На
Амин. Ето дали беше така. Да, казва Господи, не ме оставяй, докато не разглася силата и мишцата ти на идещия род. Твоята мощ и всички бъдещи поколения. Какво той трябваше да разгласява? Той нямаше друга вест да разгласява, въпреки изобилието, което имаше. Той ни каза, докато разгласа колко с пари съм събрал. Това ли разгласяваш? Не. Докато не разгласи на идещия род силата на твоята мисъл, защото следващото поколение най-вече има нужда от Бог. Амин. Следващите, които ще дойдат след нас, брати, и след вас също, вашите потомци, внуци, правнуци, всички те най-вече от какво ще имат нужда? Нали? Някой мисли, пари да имат, всичко ще имат. Не е нужда. Не е нужда. Ако пари имат, ама нямат мир, или ги напада дявола и нападат нечисти сили, се губят ама, и те здрави не може да си купят с пари никога. Така че най-важното е да имат мир с Бога. Всичко останало той ще им добави в живота. Тоест, това, което уповаваш ти, което вярваш, ти и аз трябва да го предадем на следващото поколение. И времето си тече, знаете. Ще чувате постоянно, той е днес умря, он не умря, той умря, он не умря постоянно. Това ще го чуваме. Колко повече растете и цар Давид, ти чуваш и той. Неговите връстници, наборници там. И изведнъж той се сети, че Господи, дръж ме, не ме остави да умра, докато не разгласи на следващото поколение за твоята голяма сила. Амин. Ти и аз сме призвани да разгласим на следващото поколение за Господа Исуса Христа, който е жив, който е умрял за нас. Амин. Всеки от нас има някакви преживявания, някакви опитност. Ако не знаеш какво точно да говориш на хората, брат и сестри, знаете точно какво да кажете, блокираш се, ако да му кажа, ти вярваш ли в Бога? Но кажа, не, не вярвам. И ти не знаеш откъде да започнеш, нали така някой път се случва. Разказвай му какво ти си преживял. Така и така беше. И аз се помолих, хората се молиха заедно, писахме по църкви, там се молиха на Бога и стана чудо. Доказано чудо. Тези свидетелства са по-силно доказателство, отколкото дали ще си вземе заплатата, няма гаранция някой път. Докато тези свидетелства са абсолютна гаранция, че Господ съществува. Амин. Така че ние разпространяваме на хората свидетелства им говорим. Голяма сила. И след като имате много свидетелства и тогава казват, чакай да чуем какво говори пък този Бог, за който ти ни казваш в Библията. Дай да слушаме сега. И когато отиде да слушат, идва им повече вяра и Бог може да направи големи подвизи чрез такива човеци след това, да благослови живота им. Така че ние сме на една много такава позиция всички вие, която ние да отворим устите си и да свидетелстваме на тези, които искат. Разбира се, не отивайте да се натрапвате на никого. Искаме веднага да ги пожелим сега всички и почваме наред. Това е грешка, това е пълна грешка. Питаш го, искаш ли да ти говоря малко за Бога или за Исус Христос? Добре, блъкваш. Бисери не се дават на прасетата, казва Господ. А ние продължаваме. Ти ще бриш, отидиш пада, чуиш ли? Ти си грешник, ти си се грешник. И с това отношение ние правим човека по-голям враг на Бога, отколкото е бил преди това. Така че бъдете много нащеки внимателно. Питаш ги, за да може да ги съгласиш, волята им да съгласиш дали иска да слуша. И му казваш, искаш ли да слушаш малко за Бога нещата? Си аз сме слушали за света, за глупости, за пари, за кючейци, за земните неща. Сега ще слушаме малко за Бога. Искаш ли? Добре. И тогава Бог ще ти даде, т.е. Царът ви казва, ще отворя устата си и ти ще я изпълниш. Бог ще ти даде такива думи да му говориш, които и ти ще кажеш, бе, това аз ли съм? Аз никога не съм можел така да говоря. И това е верно. Това не си ти, това е Господ. И аз ви насърчавам, брати, сте Бог ще прави на голямо съживление тук между нас. Но зависи от нас. Не трябва да им говорим на тия хора. Не стои ли ти да говорим? Говорили сме си много пъти, пастор Янкичо казва, ние в нашата църква, понеже в някои църкви жените ги смятат за второ качество и те не можело да са служителки или служи и така нататък. Обаче ние в нашата църква решихме така. Ние имаме 500 000 жени. Вярващи, активни, добре обучени. Сега дошли от улица. Добре обучени, знаят какво е Господ, знаят какво е Божието Слово, Библията, всичко могат да разкажат.
И казва, ние решихме, ще ги пращаме да благовестят. И ги пращаме. И те, понеже обичат да бърборят, тръгват по пазарите, срещат с тоя Сония и за една година църквата се отвори, защото те говорят и те говорят добре, говорят им за Бога, обясняват им нещата на хората, които искат да слушат. И казва, сега всеки седми в столицата в Корея, в трамвая, всеки седми човек е от нашата църква. Във всеки трамвай, като се качиш, всеки седми човек, трамвай 100 човека, са от нашата църква. Брати и сестри постоянно пътуват. Най-голямата църква. Ето как е станало. Всички участваме. Амин. И вие ще видите, че и Господ участва, защото и Той иска това нещо. Библията се казва, че когато учениците започнаха да проповядват, Бог прибавяше всеки ден тези, които се спасяваха. Бог ги прибавяше. Те само проповядваха, говориха. Какво правиха? Те проповядваха, говориха на хората за Бог, молиха се. Молиха се постоянно. Нали знаете тази история? Апостол Петър в един момент враговете на църквата го хванаха и го вкараха в затвора. И там се казва, че го пазиха 4 четворки войници. 2 вътре в килията, 2 отвънка пред вратата. И се сменят на всеки 6 часа. Петър следващия ден щяха да го убиват. Виждате пак как Бог им се измива на цялото човечество с тази история, защото те, ако я прочитат и ако повярват, те ще кажат, леле, хората са с нищожни възможности за власт в този свят. Те идват с голямото си величие. На следващия ден искаше да ми стъпа на Петър и да го убият публично, за да може да потушат християнството въобще, вярата в Бог. Какво прави Петър? Петър казва, легнал между 2 разбойници, явно свързани ръце единия към, между не разбойници, а такива стражари. Така? И така са спяли. Петър какво правеше, брати? Петър спи. Ако те ще те убиват утре, ти как ще спиш, знаете това нещо, защото той знаеше много добре. Нека да си представи малко как е бил Петър. А Петър имаше упование на Господа. Това не беше инициатива негова да го убиват и той реши, това е инициатива на Господа. Той е дошъл времето да си отида при него. Алелуя! Слава на Бог! Не ме интересува нищо. Лягах и спал. През нощта, се казва в Библията, ангел от Господа го сръга в ребрата и му казва, стани, обличи се и след мен. Вижте сега, тук е много интересно. Ангела не му каза, стани, чакай да те облича, нали, че ти си още малък и няма кой да те облича, не знаеш как се обличат. Той се облече сам. Нали, тук ни говори нещо и на нас. Ние не може сега с всички древни житейски кризи да искаме Бог да ни ги бъде. Господи, изби ми чините, айди, моли, айди, пусни чешма, ти си ги сми. Значи има неща, които Бог няма да ги направи, ти ще ги направиш. Верно ли е това? Господи, дай малко трудостаж за песен. Ти ли там да работиш? Не, чакай се. Ама, айди ти вместо ме и работи, и само трудостаж ще готов. Еми, не, не стане това. И Петър стана, облече се и тръгна след ангела. Ангел от Господ. Всички стражари спят. Никой не усети нищо. Прескочи стражарите, вратата се отвори на килията сама, се казва, минаха през двора на затвора. Нито куче ги усети. Разбирате какво чудо прави Бог. Обикновено, ако минеш в затвора, се е някой куче като чаф, ние край. Отидаха, свършиха нещата. Вратата на затвора сама се отвори. Нямаше дори ангели. Той гледаше ангела, но вратата се отваря сама. И Петър се казва там в писание, той мислеше, че това е сън. Ето за това се отваря, защото е сън. Но казва, когато излезеха навънка, ангела го остави и изчезне. И тогава Петър доде на себе си и казва, ето това не било сън. Бог ме извади от затвора по свръхестествен начин. И тогава първата работа, той почва се да мисли, всеки човек му напоминава, аз чакам да го убия. Алелуя, Господи, какво да правя веднага? Той знаеше, че имат молитвено място, събираха се там в един дом до година. Ще ходим, ако ще е Бог на същото място, където се моли постоянна молитва. И отиде там и вижте сега, църквата е по същия начин. Значи църквата са били около 100-120 души, не повече. Обаче какво правиха в постоянна молитва? Огромна сила има постоянната молитва. Прави невероятни неща. Ето вижте с Петър.
Петър, ангела дойде и го извади, ангела къде си тръгна, тогава той се усети. Преди това той си мисли, че се сънува и си спи и не разбира какво става. И вече когато отиде и потропа на вратата, стражарката гледа, отиде там жената и гледа, о, Петър, е възможно. А те се молят Петър да излезе от затвора, разбирате ли? И те, дори църквата не можа да повярва за такова мощно чудо. Разбирате, ние като се молим, трябва да го вярваме. Както ви казах, този случай за ония дет си изпуснал самолета от Америка там и бил на гости на пастор Бени Кин. И вече отиват на самолетите, и които не бяхте, от Африка един служител на Бога, проповядвал там. Отиват на самолет и се изпуска самолет. Брата, и те му казват, виж какво трябва, другия след няколко дена. Ти изчакаш тогава, той няма какво да чака. Ще се върне самолет и това, отивам да се моля. Те, ма как ще се върне самолет? Ти какво говориш, той самолета? Да, не е заминал. Не, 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 аз ще се моля и самолета ще гледа, ще ходя с този самолет. Няма и сега много билети да купувам и така да. И те, понеже и други пастори, те казали, бе, вижте какво, брат, е, тъй малко тия са така, малко повярват, отколкото трябва. Нека си вярва. И той шел човека си, след 2 часа. Самолета наистина се връща. И каца обратно на летище. Истински случай. И какво се е случило, за да се върне? Това е невероятно. През океански самолет да тръгне се бръкне. Това е голями разноски, харчене на огромно количество гориво, горивото е скъпо. И това значи, че компанията изведнъж загубва големи суми. Това не ги интересува. Изведнъж някаква жена, докато летяла самолетът, ама не излетява, толкова лошо и става, че те преценили, че по-добре да се върне обратно от самолета на същото летище, за да не умре жената, защото през океана в 6-7 часа, тя за 6-7 часа вече ще е в небесното царство, което няма ще се върне. И те решили, дай ще връщат на брат на самолета, връщат на самолета, каца си самолета и докато бъдат жената от всичко, но ние даже ще аз изпуснах самолета, взимайте ме. Ай, не взимай, нещо подобно е чудото на Петър. Хората, вярващите, не можаха да повярват, че той излезе от затвора без никакъв проблем. Разбирате ли? Защото църквата вярваше и се молеше много усърдно. И каза, той влезе вътре, отвориха в един момент, те първо мисли, не, те повече вярваха в фантастични неща, това е неговия ангел. Ангел е дошъл, нали, да хропа на врата. Той ангел ще мине през стената, няма. Те толкова се разбирали тогава. И в крайна сметка, нали, видяха се всичко пусто. И по този начин цялото човечество днес разбира от тази история, че смъртта, когато някой ти каже, утре ще те убиваме, да знаеш, ще видим дали ще ме убивате, защото живота зависи не и смъртта не от вас, а зависи от Исус Христос. Петър живее с като още 30-40 години. И никой не може нищо да го направи, докато не отдай неговия час. Амин. Затова това, което ще си говорим днес, е това, с което започваме като увод, брати и сестри, как да благовестваме, да говорим на хората нашите свидетелства. Това, което ти си преживял, ако си чувал с други свет, разкажи ги, обясни ги. Човека ще ти задава въпроси, както онази сестричка, дето онзи ден брат Боби и сестра Стефка я доведаха, и тя задава въпроси, което е добре. Тя задават въпроси, както и ние сме задавали въпроси, нали така? Ама как така, ами ти си чуй, ма верно ли имам? Ба има бе, пробвай. Ами добре, ай, то много хубаво това. Ми то, ако има Бог, то решава всички проблеми на живота. Абсолютно верно. Проблемът, вътрешния проблем на човека, че нямаш никакъв мир, Господ го решава този проблем. Господ обещава мир за твоята душа всеки ден. Вижте, мира е нещо, което не можеш да го имаш от днеска да натрупам така на джоковете ми и за цялото живот само да бъде и да пълна душа. Може ли така? Не може. Мира е днес. Имаш ли го днес? От Бога. Нямаш ли мир? Може ли го извадиш от джоба или отидеш в магазина да го купиш от тази? Не става. И това, което си говорихме минали път в Петрово послание, аз ще ви припомня, ако тези, които бяхте, и днес ще продължим тази тема, защото е важна. Вижте какво се казва там във второ Петрово послание. Къде се намира второ Петрово послание? Четем ли си Библиите? Знае ли някой? След първо Петро. След първо, да. Да, така.
И вижте сега какво казва тук, в трети стих. Запомнете, трябва да четем, братя си. Бог ще ви направи всички големи служители. Една доли късна. Като ще трябва да се бързате, да се обогатявате, да знаете за какво става на въпрос. Понеже, трети стих, Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призвал чрез своята слава и сила, чрез които се подариха скъпоценните твърде големи обещания, за да станете чрез тях участници на божественото естество, като сте избягали от произлязното от страстите разкление на света. Амин. Вижте какво ни казват тези думи. Първо, втори си казва: благодат и мир да ви се умножи чрез познаването на Бога и на Исуса, нашия Господ. Какво да ни се умножи на първо място, брата и сестри? Благодат и мир да ви се умножи. Не казва пари да ви се умножи. Защото пари няма мир някой път. Като ти се умножат пари, не значи, че имаш мир. Или че акъл имаш, това не значи, че имаш акъл. Точно обратното не е път. Има хора, които Бог им дал и те такива глупости правят пари, че те един ден ще дават отчет. Абе ти вместо да спасяваш души, ти отиди да се голяйстваш и да пиянстваш, пътуваш зада. Аз ти дадам толкова пари, Господ ги дава тия неща. Но тук Библията казва: благодат и мир да ни се умножи. Амин. Това иска Той. Да имаш повече благодат в твоя живот и да имаш повече мир. Амин. Вижте, брати и сестри, искайте от Бога реално Той да ви посети някой път с Неговия мир. Трябва да ви кажа, аз имам много пъти такива преживявания, отделно ние имаме мир от Бога всеки ден. Обаче има някой път специални преживявания, Бог те посещава с такъв мир, такова спокойствие на душата ти. Иначе ти си в постоянен стрес, не ли? Ще се късне за време да бърза, али изпуснаха и се сели влака за мина и почваш вече всякакви стресови ситуации, няма да пей, няма да се заплат, пенсията ти замина вече, дявол почва да те паникьосва от всяка гледна точка. Нищо подобно няма да се случи. Но, когато искате от Бога, някой ден Той ще ви посети с такова присъствие на мир във вас. Толкова изведнъж, толкова спокоен. Никакъв стрес. И просто и Той е мир и щастие и любов заедно. Страхотно посещението. Аз съм го имал някакъв път в живота. Нямате си ни идея колко хубаво нещо. Искайте го от Исус. Ето това е състоянието, в което ние трябва да се учим и да живеем. Състояние на мир, състояние на радост, на благодарност, да сме доволни, благодарни, нали? Да се видите, вие се учете, защото ние не го умеем това. Ние умеем да се оплакваме, нали? Защо го излежат? Това не ми плати, вече не са ти лават. Нищо не са, искам 1800. И почваш да мърмориш, да роптаеш, постоянно само това умеем. Сега трябва да се научим да умеем да благодарим. Благодаря на Бог. Взимам 200 лева пенсия, приема някой пенсионер. Обаче слава на Исуса, толкова щастлив. И ходиш към ля-ля-ля. Ами, по 900 пак ни малко ни се вижда. Нали? Ето това е чудото, което Бог прави. Имаш мир, имаш всичко. Имаш благодат, доволно ти. Какво каза апостол, т.е. Исус на апостол Петър? Апостол Петър беше проповедник на Евангелието през целия си живот и той това беше неговият професия, мисия и така нататък. Един ден каза: трън от плътта дойде върху мен, ангел пратеник от Сатана, който да ме бие по лицето, за да не се превъзнася. Поради това, че имах много откровения. Той имаше изключително много откровения от Бога за всичко, включително и за бъдещето и някои от тях са и в Библията. И казва той следното, вижте сега много важно нещо. Три пъти се молих на Бога той да го махне този трън. Той обяснява, ако четете синодалния превод, там обяснява какво е в нашите преводи, това е усъкътено, за голямо съжаление, но в синодалния се обяснява. Казва: ангел от Сатана да ме бие по лицето. Тоест той имал, някой казва, че или имал някакви тикове, или имал нещо, проблем с очите и не е виждал добре, но той го е имал това нещо. Не по негово желание. Нали? Не някой сега да каже: Господи, дай да съм много угоден на теб, дай няколко тръна да имам така да се покажа пред тогава. В никакъв случай не сме. И един трън не ти трябва, защото е неприятно.
ангелът са дявол, нали, практически сатанински ангел, да те бие по лицето, за да не се превъзнася, да смиряваш себе си. И вижте Бог какво му каза. Доволно ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършено. И когато ние се чувстваме немощ и казваме, нямам сила, пари, живота ти, веднага се сещай за това. Силата ми в твоята немощ сега, Господи, че се прислава. Амин. Доволно ти е тази. Бъди доволен. Бъди благодарен. Не се ядосвай на ситуацията си. Бъди доволен от ситуацията. Ами, ако беше по-зле, че знаете за този Войчич, този наш брат, проповедник. Без сърце и крака. Без сърце и крака се е родил и никога не е знал какво е да имаш крак и да ходиш. Пока му и да тичаш, па да се почеше не може. Да те сърби, какво правиш? А? Айде ти се почешеш тайно, да не те видят, нали? Пред хората, ако си вкъщи, се чешеме сериозно. Но, пред хората внимаваме се, нали? Няма път малко по-така, правиме, че да не си личи. Но, човека няма ръце, как ще се почи? И той човек е толкова дързан, изслушайте го в интернет. Какво е за Исус? Оженил се, жена му обича човек, има две деца и три ли вече, колко стана? Той никога не е прегръщал при живота си. Защото не си какво? Това не значи, че няма право или не може да се ожени. И какво иска да ви кажа? Ето такива хора, като слушаш и ти веднага разбираш за какво става въпрос. Как трябва да махнеш горчиловския, така оплаквачески елемент в твоята уста. Спрете, кажи, някой като тръгна ти се оплаква, а безпри се дай да викаме към този Творец на Вселената. Той е жив денонощно. 24 часа на ден той е жив. Ние даже не сме толкова живи. Ти като легнеш да спиш, вече те няма. Не? Няма никаква пицца. Сигурно нищо не става. Слава на Бога, че се събудиш. Но той е постоянно жив. Разбирате ли? Той е постоянно. Даже има един стих, казва се в Притчи, мисля, че беше в Псалом 121, трети стих. Оня, който те пази, няма да задреме никога. Този, който те пази. Нека да кажем заедно. Господ ме пази. Господ ме пази. През целия ми живот. Верно ли е това? Естествено, че верно. Вижте, забележите във вашето ежедневие колко свидетелства, колко ни опасва. От различни страшни неща. Онзи ден пак ми се случи. Вървя там по един тротуар и нещо си мисля си за Бога, за своя, и изведнъж усещам присъствието на Бога. Веднага ми спрям, това е очите един стоп. Господи, утре ми се, 100%. И само на Бога се обиколите. Някой път има и други случаи. Аз ще ви кажа друг случай. Преди много години пътуваме за Китен. 88 година. И аз взимам на баща ми колата една шигула и качвам брат и стрич. Ходим там да благовестваме и да се събираме. Добре, аз бях на 22-3 годишни. И тъмън на 3 години, как съм взел книжка, всичко чудесно. Качваме си. И толкова се вълнувах, ми си говорим за Бога през цялото време, тръгваме вечерта 10 часа и на едно място, вижте какво се случи, аз го помня и до днес. Пътя, тогава нямаше такива магистрали, пътя ставаше след Пловдив, ставаше две ленти, завой, нагоре, надолу и е пътуване за морето, там за Китен, лятото. И аз си говоря за Бога там с една сестра и други имаше отзад и говоря толкова разпарено, че в един момент съм пуснал кормилото. Си представете, аз си по-съдното не бях. И съм се обърнал и обяснявам така и така. И изведнъж усещам кормилото напред, като жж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 
не съм го видял. Но Бог го е видял и той завъртя кормилото, за да може да излезем от път. И добре, че нямаше на среща. Но и каза ми, даже спряхме, Господи, благодаря. Той е в по-голям контрол, отколкото си ти на нещата. Той, който те пази, няма да задреме. Той те пази, защитава, прави. Даже там пише в този стих, пази душата ти, не само тялото ти, но и душата ти, защото когато някой те обстреля с някоя дума болезнена, това повече боли, отколкото зъб да ти вадат. Това боли много. А Бог слага стрелички и тази стрелечка се забива в неговата ръка и
душата ти остава опазена. Амин. Разбира си, вие внимавайте с какви хора си се събирате, нали, за да не ви натварват с лоши думи. Но това, което трябва да запомним е днес, че времето ни тече, че неговата божествена сила ни е подарила вече, в минало време, в Петрово послание чете, всичко, което ни е нужно за живота ни и за служението ни пред Бог. Всичко, нека да кажем всички, всичко, още веднъж, всичко, какво означава всичко, брат и сестри? Всичко значи всичко, нали? Не само няколко неща да значи, ама той така си говори общо, да ни заражда, няма такова нещо. Това е Бог, който не може да сгреши на това. Той никога не лъже. Щом казва, че неговата сила вече всичко ни подарила, значи всичко. Всичко включва ли твоето здраве? Да. Всичко включва ли твоите финанси до края на живота? Да. Всичко включва ли твоята къща, да имаш дом? Включва, разбира се. Вече казва, в минало време вече това е промислено. Това е предвидено. И ти, ако имаш вяра, ти трябва да кажеш: Господи, аз ти благодаря. Давай ми възможност да ти служа всички тия неща, аз вярвам, че ще ги имам, защото ти си ги обещал. Ти не можеш да излъжеш. Ти имаш вяра. Амин. Всичко необходимо за живота и за любче, за служение. Бог е предвидел да имаме молитвен дом. Бог е предвидел да имаме, живееме време, когато Библията не се гони, имаме книжки, брошурки, даже някои, които имаме братска любов достатъчно, може да раздаваме. Също е предвидел да живееме в мирни времена в нашата държава. Нали така? Все пак, колкото и да не ни харесват политиците, ние живееме в мирни и добри времена. Нали така? Значи това е едно голямо предимство. Също пък Бог ни е избрал тук териториално да сме на добро място. Турция ни е близо, Гърция ни е близо, Румъния ни е близо, ние сме все наоколо така с горе-долу сходни души. Освен това, тук като тръпнем, цяла Европа може да обикаляме, вече цял свят е достъпен. Благодарим на Бога, това е възможност. Всичко ни е подарено. Амин. Да не говорим и за всички останали детайли, да тръгнем да се замисли. Всичко за твоя живот вече е подарено от Бога. Да кажем заедно така. Господ е подарил всичко необходимо за моя живот. Амин. И така, казва как е подарил чрез познанието на този, който ви е призовал чрез своята сила и слава. Тоест, колкото повече познавате Бога, толкова тези неща виждате, че са реално за вас. Вие почвате да опознавате вече Бога. Вече не само за това, че някой ви е говорил за Бога, но вече отлична опитност. Амин. Искайте, брати и сестри, преживявания Бог да ви дава. Вижте, когато повярваш, всичко е хубаво, чудесно, Бог изпълнява много твоите молитви. Но в един момент вече, течейки времето, ти ще забележиш, че като че ли поспряха тези изпълнения на всички молитви. Поспира малко така. Защо? Защото Господ вече тръгва. И Той иска да го следваш. И ти, ако не се усетиш, ти ще кажеш: имах чудо при 30 години, но тогава Бог като че ли не ме обича и нищо не се случва. Не е верно. Той е тръгнал, ти трябва да си по Негото. Пак да искаш вече. Всичко вече почваш да искаш. Господи, искам преживяване. Искам така да ме посетиш, че да съм силен, силно убеден в твоето наличност, че ти те има. Искам да почвайте да се молите. Божите неща Той си ги цени. И Той ще ми дава след постоянно искане, молитва. Ние обикновено се молим за земните неща, което е добре. Но земните неща, когато се изпълни и стане едно чудо, и то ти му се радваш, защото мина една-две седмици и край радостта. А едно преживяване с Него, това ще ти държи влага цяло свято. Той ще те посети, ще ти каже нещо. Да чуеш думи от Исус Христос. Знаеш ли какво е голяма привилегия? Това е по-голяма привилегия, отколкото да ми дойде Тръмп на гости и аз да го вода на Велинград на лодките. Това е по-голяма привилегия от да чуя няколко думи от Исус Христос, защото той е човек, може да е добър всичко, но той е временен. Той е земен човек с 350 и той. Да не ви изреждам какви са му нужди. Няма смисъл. И при това положение, неговите думи нямат чак такава стойност, както думите на вечния, който знае цялото бъдеще. Знае цялата бъдеща човешка история. Вие знаете, Исус е прокламирал, че ще дойде скоро.
няма да стане утре, но скоро Исус идва. И Той идва на нашата земя, брати си. И в целия свят всички хора ще го видят. Той ще бъде на нашата земя. И всички, които са си мислили, че така ще си карат живота, защото има кеф, както те казват, няма да стане така. Защото той като дойде вече, ти разбираш, че има друг шеф на живота. И друг шеф на цялата земя. Исус няма да дойде на Марс, брати и сестри, или на Юпитер, да кацне там. Не. Той идва при нас. Ние му трябваме. Амин. Тие земи, той ако иска, може да си ги устрои, да си направи всичко. Палати, дворци, каквото му трябваше да си построи. Но тъй като него такива неща не му трябва, на него му трябва души, хора, които ще го обичат и ще го следват, където и както и той ги каже. Амин. Затова искайте преживяване с Господ Исус Христос. Най-хубавото преживяване е Той да те посети. Това го помниш цял живот. Това е уникално. Това човек не може да ти го... Нищо друго в този свят. Да отиде в най-скъпия басейн да се топа 300 пъти вътре. С най-кристалната вода. Има такива луксозни плажове по света. Там, Бахамските острови, Бермудите, не знам си какви красоти и така да. Хубаво. И какво ще отиде се топа 200 пъти? И това нещо няма нито една секундичка по... Не е по-щастливо от това, което ще преживееш, когато Той те посети за един миг сам. Иска и повече. Божието присъствие е уникално. Всичко друго в този свят няма никакъв смисъл. То не е хубаво. Сравнени с присъствието на Исус. Когато имаш присъствието на Исус, всичко останало Той ще ти даде, но така или иначе най-много ще те радва Неговата благодат. Нищо друго няма да ни зарадва, брат. Когато Бог те посети, пък ти каже нещо, но това по-хубаво не съществува. Когато ни го се изпираме и ще продължим в сряда, но сега ще се молиме, казвайте бързичко, нуждички, ако имате, за които да се помолим. Имаме ли нужди? Да се молиме, брати и сестри. Да са майка ми, да се молиме във вторник, ще правим скенер, какво да направим. Добре. Да се послави, амин. Амин. Моли ли се, Шрапенка, Бог да изцели и Той да я възстанови на 100%. Трябва да вярваме, че Бог ще я изцели. Амин. Амин. Да. И най-вече да вразуми и да даде разум на втория ми син. Мъдрост. Да. Добре. Георги. Да, благослови Господ синовете ми, страхите ми и внуците ми. Амин. Амин. Добре, това е много важно, защото... И дом да ми даде. Да. Прекъво искам, ама Бог знае. Не е верно. Това е нищо, което искаш. Нашите домове, сравнени с това, което Бог прави, са едни грозни бараки. И ние най-хубавите домове в най-скъпия си вид са едни грозни бараки, сравно домовете на Бога в небе. Това са едни грозни гробници. Защото едно, че барака ми вътре трябва да съживяваш постоянно, защото всичко умряло. Това няма нищо живо, освен някои цвете, ако имаш. Така че нищо не искаш. Все едно кажа, дай някоя барака от твоите ветия, деца по 250 квадрат. На три етажата да можем да се шириме, нали? Ма искай, но какво чакаш? Да, добре. Моля се за тебе. Други казвайте. Да. Ами, добре. Ще се молим за сигурност. Добре, други нужди. Да, нека се молим за пастор Пламен Цол, който ще ни гостува. За всички църкви и служенията. Всички брати и сестри. Всички брати и сестри, всички църкви, в околията също така. Да, да се молим за закона да не го приема. Да, значи на 11 брати и сестри ще има в преднародното събрание голям митинг от всички евангелски църкви и други също. Срещу този закон. Сега, който може и е там, Мариза, може да се разходи. Това са наши познати пастори, служители, приятели, които ще го направят това нещо с цел, за да се види, че ние не сме някакви маши, които могат да ни мачкат както си искат. И те е много мъдро от тяхна страна. И аз вярвам, че този закон със сигурност ще бъде спрян. Защото няма как те да се противат на другите закони, които са над тях, които идват от Европейския съюз. И така. Добре. И още нещо. Днес слушах службата на брат Иван от Пловдив и той сподобава.
сподели, че са публикували във вестник, че вече даже е всичко подготвено да се построи да. В Пловдив Вавилонската кула. И той предложи да се молят, нали? И аз продавам нуждата да се молиме това да не се осъществи. Не, не, те е Вавилонската кула, няма как да направят толкова. Това е смисъл библейската Вавилонска кула, която ще се построи. Може някакъв макет да направят, но това, за което говорим, там няма никакво обстоятелство. Ами не знам, а някакви европейски средства освоени да се направи... Брата го обяснява да, да. В... Но очевидно не е точно това, което пише Библията като Вавилонска кула, а е някакъв такъв проект, сигурно... Не знам, той е Бог, Бог да се молим, да, и аз предполагам нуждата да ги подкрепим се. Добре, молим се за Вавилонската кула в Плоти. Други, други нужди, да, да, да. Да, добре. Молиме се и за братите си от Германия, защото някои написаха сестри и братя да се молим, че болни, Бог да ги изцели. Съгласни ли сте? Това, което може да им помогне, да искаме Бог да ги изцели и да са в съвършено здраве. Друго нещо да се молиме за тях, не специално за нашите Германия, но масово пишат хора от чужбина, казвам масово християните, отивайки на горбет чужбина, се отказаха от Бог. Това е страшен проблем. Защото едно, че тук живота им ще стане труден и горче, ами след това и няма да се спасат. А той горбет, като изядат пържорите и мекиците и край вече, никой няма да запомни нищо. Така че нека да се молим за тези християни, които са отишли и са отпаднали в вера. Не са малко. Ако някой от вас сега за първ път ще ходи там, по-добре стой тук, яш зели и чубрица, но стой при Господ. Той ще ти купи последствие салат и всичко, което ти трябва. Отколкото да ми ходиш там и да отидеш в ръцете на дявола и да те обладеят всеки земни глупави страсти и да не се спасиш. Малете много, не е тук от тези. Добре, други нужди имаме ли? За дом. За какво? За дом. За дом, да. Добре. Да се молим и за моите сестра и за моят племен там в Испания и за моя дом. Добре, молим се за твоя дом, за твоя Юлия, Бог да ни изцели 100%. Добре, друг някой? Брат Томи, за тази, за това момичето, където беше минала, така, Майя, да се молим за нея, значи тя 4 години беше в депресия, пил е такива антидепресанти и ми писа вчера сутринта, каза, че откакто е дошла тук и е приела Бога, се чувства много, много добре. И благодари на Бога и постоянно гледа, нали, проповедите на Джосла и нашите следи. Добре. И благодаря на Бога за нея и да се молим за всички такива, които им благовестваме и приемат. Много важно. Бог да се грижи за тях и на тези, които благовестваме и не приемат, Бог да ги... Бог да ги срещне, защото вижте, те не си, те си нямат представа колко изведнъж ще свърши живота. И сега от него си видяхме с брат Краси там в наши, той вика един съсед, дигнал си камяна нещо да си работи. И както седи, но камяна се пада каруцията, ако него и на място. Но вчера беше здрав, прав човек. Защото са без Бога, затова е така. Значи имате предвид, с Бога нещата са по-различни. Господ ни известява, Господ осмисля живота ни, дори човека да завърши земния път, той се спасява. Като тук спасяване няма. Отиват да пишат цяла вечност, така че да се молим. Да, той, това момиче... Да. Да, значи това момиче от нея, което Стефи говори за нея, тя даже и писа да ни каза благодаря, че има такива хора. Нали, това е много добре, а много по отношение на благовестването, Бог да дава мъдрост на всеки един от нас, но много важно е да изслушваме хората. Тези, защото човек има нужда да го изслушаш, не да стреляме и да му кажем, да му проповядваме. По-скоро трябва първо да го изслушаш, той да си каже проблемите и така, а и самия човек, когато го изслушваш, придобива повече доверие в тебе. Защото ако тръгнеш да му говориш отведнъж, просто... Да, ще е грешка. Грешка, да. И слушайте го, да. Много е важно. Говорете им. Ние слушахме това момиче. И слушахме я, нали, тя си каза проблемите, каза си.
И след това вече нали, дойде момент, когато ви казахме, да. И то всичко стана... И вижте, тя даже каза следното нещо, което е важно и вие да знаете, ние живеем в такъв свят. Всички хора са под тия удари. Постоянна депресия и сънува постоянни кошмари. И първата логика, какво трябва да й кажеш, че има нещо, тя се е занимавала и наследствено някакъв окултизъм има. Що имаш постоянна депресия, това не е естествена болест. Разкашлях се и така е гърлото ми се зачерви, няма такова нещо. Нещо си правила. Какво си правила? Ми водихаме на ходжата, ми дадоха едно и си го държа в пропонето. И сега тя е отклона да изчиства, да изхвърля, нали ми казваме, трябва да го махне, защото дявола се хваща за едно такова копче, пълно с информация и почва да ти бие, да ти слага кошмари и не можеш да спиш. Какво е правил човек е много важно. Заради това е дошъл този дух. Иначе духът, дявола, той иска всички да ни помете, ако можеш. Но не може, защото ние не вършим тези неща. Ние се пазим. Но тези, които не се пазят, отиват смело при врачката. Това какво ще дава да каже? Това какво пророчество? Ония, всякакви светски такива фалшиви пророци, ясновидци. И ти отваряш уши, настроиваш и идва дявола и почва да те мачи. Кошмари, няма мир. При градките на Сатана мир няма, да знаете. Мир няма никога, щастие никога. Мъчение и мъчение, гадни внушения, гадни мисли, за самоубийство мисли и така нататък. Така че бягайте от тези неща, очистите домовете си. Ако имате мозги, изчистете, разровете се вкъщи. Някой ви е правил магии, мозги и това си седи всичко. Изчиствайте, няма аз да дойде да ви изчисти. Пък Исус ще слезе от третото небе, за да ви изчисти мозгите от къщи. Но ние трябва да направим тези неща. Амин. Изчистете си дома всякакви окултни книги, вестници с зоди, всякакви хронографски мърсоти, гносоти, горете, чистете и хвърлите, ако искате благословение и благодат. Иначе живота ви ще бъде напрежение в дома. Няма никакъв мир да има. Нещастие ще ви бъде дома. Но какво като си имаш нещо си, имай сигурно, нямаш щастие, нямаш мир. Затова трябва да направим някои неща ние. Изчистете дома. От всички такива сатанински влияния, окултни книги, символи. Онзи ден говорих по едно християнско радио, точно същите неща. Но ти знаете, че целият свят са ми пълни домовете с глупости. Ма пълни символи, някакви такива триъгълници, някакво око, там се виждащо толкова. Са окултни сатанински работи. Всичко това, което видите, символи, някакви на някакви неща, които не е Исус Христос. Има заблуда, дайте да съберем всички икони, да не, иконите не ги хвалят. Иконите са рисунки, опитващи се да напомнят на хората за Исус Христос, за майката на Исус. Иконите не ги хвалят, защото това не е нещо страшно. Но всякакви други символи, които са окултни, разни такива знаци, предмети, такива култови предмети, маски, неща, предмет, който ти му се кланяш на този предмет, веднага го унищожи. Щом ти се усещаш, че се клене с този предмет, махни го, защото ти се покланяш на предмета, той ти става като идол. За да можем да опазим мирът си и щастието си и домовете си, да опазите да има мир, иначе ще има война, никой не може да се разбере. Само се карате и си бияте си ръчката и става по-зле. Ето както сега си ден някакъв си, убил жена си и детето, е семейна свада. Скарали се и айде, отиде и жената и детето за мен. Вижте до какво стигаш, ако това са сили, които си ги обзели. Нещо има и повече, които те не ни казват, нали? Пък и ни не интересува. Но въпросът е, че ето е тайната, за да имате постоянен мир и благода в домовете. Изчистване на дома. Ако нещо сте придобили по нечестен начин, вие знаете, че това нещо си го откръвате от завода, да речеме, отивайте и го фърляйте това. Това нещо ще ви носи проклятие. И може да си позволим такива неща вече като вярващи. Бог ще ти даде, крадва някоя ножица или някой, нали, зависи коя ти е била професията, махай го, очистай го, Господ ще ти даде всичко необходимо. Томи, да. Понеже, нали, вярвам, че времето мина, обаче вярвам, че е важно това, което говорим. Искам само да кажа, по отношение на тия дрешки, да кажем, дрехи, да, които имат черепи. Ние бяхме в Турция и взимахме на малкия, едни дрешки, тя е Стефи Куба, обаче не можахме да видим, а бъд такива дяволчета, рисунки. Обаче така замаскирам, че не можеш да го забележиш. И малкият, нали,
майка му го облече вечерта, такова. И той почна да пищи, събужда се, почва да пищи, и да реве. Сочи, явно ги вижда. И Сочи, да, тия такива баща му, той така, нали, му чуто вярва. Той като видял какво стана, падна и изхвърли това нещо. Има и други случаи с такива неща. Даже една иконка им бяха подарили там на Ванга, те не се забелезали. Той магниче за хладилника. Пак така, малкия става и кошмари, почва да пищи и да реве, защото малкият е по откровение, нали, той Йоан се казва. Така че аз да ви кажа честно, не съм вярвал, нали, като му повярвал, като идвах и като ми казаха брат и сестрите, аз казвам, аре, тия фанатици сега, тук буски, черепи, какво може, това е рисунка. И не съм го вярвал, наистина не съм вярвал. Обаче се случиха много такива неща и сега вече толкова силно вярвам. Така че е важно това, което казвам, ако има такива рисунки на децата или по вас, това е образа на дявола. И го рекламираш, и това е негов образ. И той идва и казва, че праведния пази себе си и лукавия не се докосва. Да, точно така. Значи Бог трябва да види, че ти искаш да пази себе си от такива неща. Дранкулки с черепи. Аз като ги гледам в интернет, какви са се на дранкулчени там, но то отвратително. Един си сложи някоя така дупка на ухото с някаква шайба вътре и това е като убийца. Мъж с убийца, това е дяволско нещо, знаете? Библията казва, мъж да не носи женски дрехи, жена да не носи мъжки дрехи, които са културно приятели за мъж и за жена. Тоест мъжът е създаден мъж, жената си е жена. Не може да мешаме нещата. А какво стана тук нашите напоследък идеологии джендерски, по няколко обици на двете уши мъжете. Какво е това се? Така е на времето робите в Африка, така са излагали, да се знае, че това е кой си роб и с обици на му. Ама той не знае какви демони фърчат за тия обици. Не. Това се заблуди. Така че, дето, що можете, вие първо себе си очистете, разгледайте си дрехите. Ние всички искаме да сме благословени, но да знаете, благословението си има цена. Трябва да очисти себе си. Да очистиш дома си, също така. Сега да не прощават някой, нали, но ако имаш вкъщи портретите на Ленин, на Стали, на Тодор Живков, на всякакви такива, това също е духа на антихриста. Тази идеология беше против Исус Христос, против Бога. Тя вече не съществува и тя никога няма да се възроди повече, но цялото им учение беше антихристко. Още са все портретите им ги унищожат. Тези човеци са си умряли отдавна, но те са направили толкова много грехове. Не знам дали знаете, че по заповед на Сталин, след Втората световна война са избити вътрешни врагове на Русия около 40 милиона души. По негова заповед, казвам, той е един или кой си, той не те признава за такъв владет, да се убие. 40 милиона руснаци се избил. Хитлер е избил 22 милиона по време на войната, он е избил 66 милиона. Кой е по-големи убиец? Това са едни убийци. И ние ще им слагаме портрета. Другая не стая. Но къде тогава безбожници горят в Ана Сатия? Да ми прощавате, ако искате да сте здрави, които имате такива неща, веднага ги унищожете. Защото това е духовна война. Тези хора са служили на Сатана. И ние се пазим от всякакви такива. И затова има много хора болни с години, не могат да се оправят точно това, защото си пази си той или тя свидетелството там, партията, как така са те оценили и ти си бил най-партиен член и не знам какво. Фърли всичко това не ти трябва за здравето ти. Ето Иван Бабулев, брат. Да. Иван Бабулев фърли автомат, той вика, как видях Исус. И Господи да фърлям автомата, че не беше вече. Той си мисли, че веднага ще се спаси, но още след това Бог му даде още 40 години служение тук на земята. Така че нещата са сериозни, но всичко е на живот и смърт. Искаме ли да се спасим? Ние домовете. Изчиствайте дома си. Изчиствайте. Някои хора мислят, че върху като чисти ми външно външно плочките и вече всички ще ни ръкопляскат, ще ни хвалят, нищо подобно. Най-добре е Бог да те хвали и изчисти другите неща. Може ли ти е най-чиста къщата и най-лъскът, обаче да нямаш никакви демонични предмети, тениски, облекла, символи,
закачалки, дранкулки, всичко си махнал и Господ ще, хората като идват на гости, ще чувстват Божието присъствие на хората. Амин. Други нужди и се молим. Да. Казвайте. Да, аз искам да предложа от Елинкарин от Махалата. Добре. Казах да се молим за това момче Васко. Васко. Това е младо момче. Амин. Ще се молим всички такива нужди. Чувате ли така нужда? Предлагайте, молете се. Има шанс. Винаги има шанс. Да. Брат, ми имаме една комшийка и съм чула, че тя нещо е болна от такава първо страх. Нека Бог да ме подкрепи. Как се казва? Добре? Не знам, и ми се отдаде. Комшийка. Да. Добре. Вижте, когато човек е болен, това е момент да му благовестваш. Ти ви говори, защото утре вече може да я виждаш, че я изнася. Нали? До вчера беше, сега вечер няма. И ти какво направи в цялата работа? И нищо, Господи. Тя сега пада. Един ден тези хора на съдния ден, знаете ли какво ще кажат? Но вие защо не ни казахте? Що ни ни говорихте? Ми ние бихме тъпи и прости, нищо не разбирахме, но трябваше да ни, да ни говорите, ако трябва да ни разбрусате малко. Еми ние пък не смеем, пък да не ни обидиме, пък да ни се скарате, нас ни срам и така ние казваме, нали? Трябва да отиваш смело. Значи аз съм виждал една сестра, която е бърнала половината Руси. Една сестричка в Руси, тя е майката на пастора в Румен Бончев там, една от църквите. И тая жена закупва сина си, единият. Сина й бил, казвам го това свидетелство, се може би. Сина й бил в такъв моряк в Дунава, на казармата. И идва си отпуска, те са вярващи всички, и сина й също. И свършва отпуската през зимата, качва се, отива да се качи на кораба и докато се качва на кораба, духа някакъв силен вятър, се чупи мостика и той пада високо и на място. И тя жената толкова депресирана, че просто не може да преживее. Реве вкъщи, вика към Бога и каза, тя ни каза лично, ни господели. Един ден, както рева и викам към Бога, и усещам около мен, дойде някой почна да се върти в стаята. Чувствам, че Божието присъствие. И тя вика, занимях само съда, усещам Господ е в стаята. И само чувам гласа му Бога, и той ми казва, не бой се, сина ти е при мен. Но аз съм те избрал, за да свидетелстваш за мен. И в този дух думи, и тя вика това така му успокои и изцели вътрешно. От този ден каза, Господи, всеки ден да обърна по един човек. И това сега е възраст на баба над 80 години, мисля, че е жива още. Нямаш си му дек. Тя само, като си говори с тебе, здрасти, и гледа някой души, хоп, веднага така. И край, няма такива празни приказни, колкото земли, колкото 4, 2, 1, и почваме глупости по цял ден да се подбори. Отива и е обърнала половината църква, тя ги е довела, а отделно половината Русе. Обикаля целият град, огън за Господ. Защото знае, че времето тече, живота свършва. И това е най-перспективната работа за нея, която тя може да извърши. Майката на Юлия, търка има. Как се казва тя? Снежана. Снежана. Молиме се за Снежана. Други, казвате бързичко. Стремеж за съвършено население, както и за всички студенти. А и брат Томи, оня ден имах видение някакво, като се молихме за сестра Стеф и за майка и Бог ми даде, че е хубаво цялата църква един ден да се време да имаме пост. И аз така си говорих с него, сега не знам дали с него е било. Но той ми каза, че е хубаво, викам, добре, в неделя, събота, неделя ние почиваме. Mm-hmm. И той каза, в сряда, заставате от 5 часа, идвате на църква, молите се в църквата, всички брати и сестри, и за пастира, и за хора, за души. И просто това го чух, това ви го казвам. Добре. И не знам значи, кой е... Ние го знаем да, също, ти да мислиш, че само на теб знам, че говоря. Да. Въпросът е, че Господ наистина ни говори да постим и ние трябва да си имаме един или два дена в седмицата да постим брата си, които искат и които може. Пост е много полезно нещо, освен за физиката е полезно, нали? А е полезно и за пред Бога, защото това е атомната сила на Бога, както се пише по книгите. Тоест в този пост, като застанеш, жертваш две ядена днес. Две ядене да жертваш.
сутринта не закусваш. Цял ден се ходи да викаме към Господа. Вярваш, да. И ние всички, като сме на различни места и сме в този голяма сила. Имаме много нужди, за които да се молим. Слагайте в този пост, Господ ще извърши мощни чудеса. Да знаете, слагайки нуждите ни, когато постим. А пък и после, като постите, ще видите как добре се чувства, защото в поста има и сила. И се чувства силен, все едно не сиял никога. Така че ако искате да постиме, сряда и неделя. Сряда. Ти сряда, не другите. Не, в сряда всички, да, сряда за църква. Да, добре, за някой може да иска в неделя. Значи, ако искате в сряда и в неделя да постим. Да. Съгласни ли сте? Добре? Малко ще ослабне. Малко. По-малко да се ослабваш. Ти всички тия реклами за ослабване са едно нищо, в сравнение с два дена по-седмично. Да. Цепта е друга. Да. Добре, други нужди имаме ли? Стигам на ръце. За брат Емо се молим. То ми искам да предложа за моя комшия в Прилово, едно младо момче на 25 години. Имаше проблеми с семейството и от тогава така го преживя много тежко. И сега, както си говорим за тия демонични сили, абсолютно, да, това е може да се епилепсия. И той момчето изкара и дали книжката за шофьор, но обаче не му дават като да кара, да кара, защото може да му се случи. Ще се молим, за... има много такива случаи. Защото те хората не могат, тези тежки удари на живота, те не могат да ги понасят самички. Когато си без Бога, по нас е не няма. Това е много трудно. Когато си с Бога, има. Значи, когато има удари до сърцето ти лично, близки хора, почвай да се молиш, Господи, изцели сърцето ми. И вие ще забележи, с едно кратко време, това сте го преживяли. Вече не ви боли така. Бог ви изцели, то не стана самичко. Затова, ето това е тайната. Ние да се молиме, Господи, изцели сърцето ми. Ние преживяваме тези неща, Бог ни дава сили. Ами ние хора ми ще могат. Те стигат в лудница, много от тях. Депресии, търсят различни опияти, да се опият, да забравят. Той пада и... Да. Това вече пък е още по-тежък случай. Така. Добре, ще се молим на всички тези. Казвайте, други нужди имаме, братец. И за Юлия Ночева за съвършение. За Юлия Ночева. За хората от Бърковица се молим. Как сте вие? Добре? Съпругата? Добре? Слава на Бога, как плачеше преди години, не знам дали помните там. Помниш ли ти? Аз го имам записал на видео и качено в нашия канал. И тя почна да реве и плаче като на умиране жена. А сега Господ ти помогне. Слава на Бога. Добре. Нека да си справим всички и да се съгласиме за тези нужди. Боже, в името на Исус, ние ти благодариме за Твоята огромна любов и за Твоята нежност и търпение към всички нас. Аз се моля, Господи, да ни изкъпиш, да ни измиеш, да ни освободиш от всичко, което ни връзва, което е зло в нашия живот. Благослови сестра Пенка със съвършено изцеление, сили съвършение. Смъмреме всякаква болест, немощ, страдание, скръп, всички тези развалени органи в нея искаме ти да ги подмени със съвършено нови. Също за сестра Вили се съгласяваме да благословиш изцяло със съвършено здраве, с чудесни деца, Господи, за сина и се молим да го срещнеш, да го промениш, да го срещнеш, да го направиш светец за Тебе, Господи. И също се молим и да подариш един чудесен дом от Твоите тия по 200 квадрата деца, да й дадеш, Господи, и да я благословиш изобилно във всички дни на живота. Молиме се, Господи, за нашите деца. Искаме, Господи, да благословиш изобилно децата ни. Тези, които им предстои да правят семейство на нашите деца, да ги срещнеш само с спасени души и да ги свързваш само с такива, които ще се спасят един ден. Не пракът да стане едно тегло в техния живот. Също се молиме и за техните нужди, за техните страдания, през които минават, да ги пазиш и да ги изцелиш. За Георги се молиме за съвършено освобождение от всичко, което връзва. Сестра Билет Мусачево, благослови децата изобилно и благослови църквата в Мусачево по половини да направим молитвен дом там в името Исус. Молиме се всички пастори, за пастор Павел Цолов, за неговото семейство, всички пастори, служители,
които искрено те търсят по лицето на тях цялата земя, благослови ги в името на Исус. Молиме се за Пловдивската кула, която ще ни да строя там и да събори всички пътни планове за Пловдивска Пловдив. Молиме се за хората в Германия и срещу всичките болести. Молиме се тези, които няма домове, да им подариш домове, които са пълни да бъдат изцелени. Сестра Юлия, се молиме да смъбреш тези нечисти сили болки, ние ги смъбрем всичките болки, сатанински страхове в името на Исус. За Киро се молиме да го изцели, за Майя се молиме да я докоснеш и да изцели, за Варго, за брат Варго, неговата нужда се молиме да го благословиш. Там хората в Априлово също, за вас се молиме за, също и за тази комшика, която се предложи съвършено да ги изцеляваш и ги доведеш на покаяние. За Снежана се молиме, нуждата сестра Роси, която предложи за поста, благословени да постиме и на два пъти седмично и да те славим и да те благодарим. Молиме се, Господи, за Ночева и за всички останали нужди, които са в нашите сърца, нашите близки. Не допускай нито един наш роднина, Господи, да отиде в ада един ден и да го изгубиме, да не се спаси. Молиме се, Господи, да прави всичко възможно, всеки наш роднина да е чул Божието Слово, да е повярвал и да е воден в молитва на покаяние, на спасение. Ние ти благодарим. И тази вечер се молим и се съгласяваме за Твоята мощна благодат. Благослови всички църкви, всички брати и сестри, тези също, които създават конфликти, интриги, Господи, които се мразят едни други между християните, срещни ги, молим се за тях. И така, Господи, ние се молим, нека заедно се помолим, така да кажем, Отче наш, Отче наш, който си на небесата, който си на небесата, да се святи името Твое, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, да бъде волята Твоя, както на небето, както на небето, така и на земята, така и на земята, дай ни ежедневният ни хляб, дай ни ежедневният ни хляб, прости греховете ни, както и ние прощаваме, и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда и в изкушение, но избави ни от дявола, защото е Твое царството, Твоя е сила, Твоя е славата, на вечни векове, амин, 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 амин. Има ли някой по време на молитвите нещо да се подели? Някой да почувства Божието присъствие, Божията благодат, да слава на Господа. Ще имаме и наше дарение. Библията ни учи, да бъдем сеячи. Господ каза за самия себе си, излезет сеячът да сея. Той нарече себе си сеяч. Колко повече ние трябва да станем сеячи? Защото ние сееме не само финанси, разбира се, но и финанси, но сееме нашите думи, нашия живот, нашия труд, нашите добрини. Така че вярващия човек е един сеяч. Нека да кажем заедно, вярващия сеяч. Аз също ще бъда сеяч. Амин. Така че нека се молим, Господи, благослови финансово всички. Ето тези семена, Господи, ние ги даряваме за Тебе. Ти ги преумножи, както преумножи хляба и рибите, и направи от тях стотици плодове, Господи, ти си ни обещал, че който се ще е дощен и ще жене. Така че ние ти благодарим за това, че си ми оставил и чугарни жени в мощното име на Исус. Амин. Амин. И ще запрека песен. И сряда, брати и сестри, продължаваме в вечерта сме в 6:30, така че които искате да бъдете. Също така, в неделя, следващата неделя, също продължаваме. Божието Слово да изучаваме. Ние трябва да растем в Господа. Всичко това, което си говорихме, е хубаво и в момента да го направим на практика. Нали така? Точно така. Thank you.
Всички нужди на изцеление на Бог и Светлов на Дева. Следва се почувствам.